Добре, ще правя кандидатура за Create и нека преминем към кандидатурата. Упс. Добре, не иска да покажа най-важното, но както и да е. Ето тук имаме една първоначална къщичка, виждате колко добре е покривено облачен. И така, след това тук имаме една количка, се е станала много облачена, поне според мен. Ето тук имам портал, в който нямам нищо. И това е частта, на която работих най-много в моя world. Това е имение. И реших, че ще използвам ето тази, не знам, мъжката арка. И да, в началото просто реших, че искам да пробвам как ще изглежда така и така. Искам да направя някаква малка къщичка, но по-късно беше като струпа много такива неща, изглежда наистина много добре. И ще го направя така. Ето да кажем тук, където е сгънатия прозорец, малко съм болен. Тук където е сгънатия прозорец се получи много добре с ето това. Тук вече си имаме една част тук. Тук пак сгънат прозорец и тук пак също като от онази страна. И така. Не съм завеждал. Абсолютно. Точно хич. И тук може би трябваше да го направя така, но нищо. Ето тук имам един полилей, скелетор чайчинг с скелини, знаете. И опитах се да направя нещо като Color Mix, не знам. Новата мода на пода, разпредушим, прекалено много вълна. Наистина се получи много добре. И пода. И самото имение де. Не знам защо толкова много ме харесва. Изглежда наистина добре, особено като го гледате от тук. И сплита на покривите. Той няма чак някакъв голям сплит. Ето тук. Те си като наредени покривчета, само зато тук става малко по-различно. И това е, не знам години съм. Играя Майнкрафт от 5 години. Да, 5. И надявам се да ме приемете. Сигурно ще снимам редовно. Кандидатурата е двойна, обаче смисъл един от нас, защото ще сме двама, няма много често да влиза поради причината, че има много работа и играе други игри. И така, когато влиза ще играем. Поне аз, който снимам кандидатурата, ще съм недоволен. И така, надявам се да ви хареса абсолютно всичко от тези неща тук. Да ме приемете и бай-бай!